Здравейте, приятели! Първо, честит празник! Днес е Кръстов ден. Това е един от най-големите християнски празници, които трябва да се почитат. А вие сте с родолюбивото предаване Феномена Странджа, което днес е посветено на движението по първи петли. Днес, на 16 септември, се навършват 90 години от рождението на един от големите родолюбци Вълко Трувчев от село Вресово. Той е един от основателите на движението Първи петли. Днеска тук е и председателят на движението Аврам Аврамов. Нека да го чуем и него. Заповядайте. Седи си на газа. Седи си на газа. Големи българи имаше в нашия клуб, които си отидаха от този свят. Не искам да ги изброявам. Боли ми за тях. Но такъв е живота. Искам само да пожелая на тяхните семейства да следват тяхния пример. Защото те бяха чисти души и бяха безумно влюбени в българското. И защото днес е християнски празник, ще ви изпея едно куплече. О, да се обичаме, светъл закон е тос, тъй ни повеля сам Христос. Едно мое християнско оръжие. Побеждавайте злото чрез добро. Знам, че има недоброжелатели, но когато им отговорите с добро, вие просто ги обезоръжавате. Желая ви хубав ден. На 15-ти ще изпращате деца и внуци в училище. И искам да ви посъветвам, макар че много от вас ми са батковци, каки, а някои имат са на годините на баща ми, трябва да се приборим за душите на нашите деца и внуци, иначе България няма да я има. Хубав ден ви желая още един път. А сега продължаваме с първото изпълнение от днескашния концерт. Това е на младото дарование Селяна Роса Матева. Mari, Mari.
ние да продължим. Нека да поканим господин Бенчев, който е от Общинския съвет Бургас, да каже няколко думи по случай празника. Господин Бенчев. Здравейте, приятели! И аз съм пенсионер от вас вече, много горе сме една възраст, младежи си. От името на Общинския съвет искам да ви поздравя с този светъл християнски празник, Кръстов ден, да ви пожелая много здраве, много професионални успехи и по-добър живот за напред. Живи и здрави да сте! Весел празник!
сега продължаваме с изпълнението на странджовския певец Стойко Василев. Заповедайте. И добър ден, честит празник на всички, да сте живи и здрави и на здраве. И мандо, мандо, Everybody.
Така, продължаваме нашата програма с Моника Димитрова от училище Добричинтово, с ръководител Светалина Стойчева.
Аз мога и със съседа на женската. Който е да се стане.
Продължаваме нашия концерт с певицата, народната певица Нела Стоянова. Oh,
Така, продължаваме нашия концерт с изпълнението на Минка Сгурова.
И това е нашият концерт. Нека да чуем и господин Евтим Евтимов. Добър ден на всички. Василев, тръгваме. Заплакала е гората заради живота, че са и жито ранили в челото между виждите. Нямало и никой до него, водицата му донесе, сенчицата му направи люди рани приложи. И жена гора домаше, не плачи горо, не тажи, минай се горо, обади на майто люди кръника. Никой при тебе не мой дед.